О, Росо! Здраво. Ай, да гледаме на компютъра, да видим как си излезена на компютъра. Аз съм како глумица изкарана. Не съм пеячка, ама и уорд съм како глумица. За пеење не пеам. Ама за играјне не ми е равен никой. Не се давам за тия пеячките, голи цицки ще имат. Голи газиците ще ги се видят. Тоа не е пеячка да играат газо и цицките. Модата е таква. Модата не е таква. Модата каква ќе ја правиш таква. Шо ми е на мене? Гледаш ли каква съм у него? Облечена и скромна жена. Знаеш, от тези други фустан шарена съм до нищо. Блузата ми е лува и гологлава съм. Знаеш какво съм висок и... Добър найден! Айде сега на вилата, пато однесе, не се оде. Кой знае как ќе се оде, шо ќе се прави там? Абе, аз кажувам и. И аз поздрав и праќам от Бабароса. Поздравам ги, граничалнико и директор шо е на Радовиш и тия около него шо са сите директори, сите ги поздравам от Бабароса да ми направят пато на вилата. Държавата ли кой ќе го прави, нека фанат булдожер, нека направят сите патиши, не само на мене. Шо е, бутално се трябва да направят граничал. Нека слушат. Нека слушат. Добър въпрос. Добър найден. Шо ќе изявиш така сега, шо се делят на ВМРО, СДСМ? Абе не, това не чини така. ВМРО, СДС, само се карат. Соберат се карат. Абе, тури е ден. Веќе тај 8 години биде. Смените го и турите некој по-учен, по-такво дрел човек, шо по-разбира, шо ке е домакин, да воде Македонија. Да ги склопи сите, млади, стари, сите да се склопат и тогава ќе тръгне Македонија. Иначе не тръгнало, бетер оде Македонија. Македонија за глави нема. Уместо. Уместо за глава. Тај бил ВМРО, Тај бил ВМРО, тај бил СДС. Ако ВМРО ќе те примат на работа, ако не те примат. А пари крадат ли? Как не крадат? Ма на пола го издея, Зика го издея, стопанство го издея. Сите шобеа се издея, фабрики се издея и уни са парите, от директорите са. Ти немаш школа, за се те бива, да си имала школа? Да съм имала школа, владата ки съм не бъдила. Държавата. Викаш? Бога ми. Ки съм била с